Давай. Знаеш ли кой е най-прекият път от София за Бургас? Как? Това го знае всяко хлапе. А ти си хлапе? През Триполи. На теб се полиса ти в главата, да ти кажа честно. И не позна. Наскоро откриха още по-прек път през Рио де Жанейро с прекачване до Чикаго и назад. Ако не вярваш, питай черната Златка. Гледаме Ви, брадър, където черната Златка продължава да демонстрира познанията си по география. Мисията на Златка е да напише столиците на всяка една от дадените и 10 държави. За изпълнението на мисията си имаш само 20 минути. Само. Припомни си всичко, което сте си говорили с приятелките ти по солариумите и ще успееш. Те по солариумите само за столици си говорят. Говорят си, Берачков, говорят си. За това разполага само с 20 минути. Времето ти започва да тече сега. За 20 минути с това темпо ще остане време и столиците в Африка да напише. Две ги изстреля да бързо, ама защо спря? Има 20 минути. Иска да задържи интригата до края. Между другото, един американец... Опа, ето и Париж се появи. Евала, знае си, момичето. Злати Биг Брадър е тук. Ако имаш нужда да разсъждаваш с него по някои от въпросите. Ами какво да разсъждам? В смисъл, аз не мога да сета с другите, наистина. Честно казано. Как не може да се сетиш? Знаеш ги, Златке! Ако може първите буквички да ми кажете, няма да ви се разсърди. А не искаш ли направо целите думички да ти кажат? Не, Зуе, тя иска само първите буквички. Ама май няма да й подскажат, затова Златка започва смело да налучква. Зуе, Англия във Великобритания ли беше? Там е, Берачков, не виждаш ли Златка къде е сложил? Еми тогава, коя е столицата на Белгия? Дали не е Занзибар? Гадаеш, ей сега Златка ще ни светне. Тая Европа колко се е променила, раче. Сега остава и Италия да стане столица на Швеция. Абе, шегуваш се ти, ама на Златка никак не е лесно. Не знам дали е лесно, но любимата й държава е Белгия. Белгия си е кралка, човек. Верно. Няма как Белгия да е хем град, хем столица. Белгия си е кралка, човек. Аз съвсем се обърках вече. Сърбия има ли столица въобще? Как да няма? Босна. Босна на Сърбия. Босна е столица на Сърбия. Какво да правим тогава с Херцеговина? И сега, Херцеговина още не е столица. Ще почака. Този отговор, за съжаление, е неверен. Това не може да бъде. Тогава кой е верният отговор? Злате, кажи кой е? Злате? Значи Белгия. Много ясно. Белгия е столица на Сърбия. Не, Рачко, Златка размисли. Белгия всъщност не е столица на Сърбия, а си е столица на Румъния. Новата карта на Европа вече е готова. Нека да я видим. Да? Така, Зуек, знаеш ли коя е столицата на Македония? Като българин ли ти отговоря или като македонец? Като черната Златка. Няма такава държава Македония. Не, това е отговор като на българин, но както и да е. Скъпи приятели, вчера